Добър ден! Това е втората мисия от вас и Кръсто не нататъва! И аз съм Юлибице! А аз съм Никола Ричкоманов! И както ще гледате, ние ги закачихме на жицата, за да си изсушат. Зато ще ги перехме малко, фърлихме вода, за да се освещат. Има и всяко от миналата епизода, кога ги ръста под земята и така, по-лесно да можат. Да. Ние оставихме свобода, пък ги отнесихме и на болница. Тук Кръсто е много здрав, парен е Кръсто. Како Кръсто? Той е Лазо, 300 века не ги научи, бе! 300 века, Вой Кръсто, Вой Лазо! Значи, Вой Кръсто, той е Лазо. Вой Кръсто, той е Лазо! Значи, Вой Риска, той е Трайчо. Кръсто! Лазо Кръсто! Тя Лазо или Кръсто? Добро. Като ще гледате, много инекции му става, нищо друго не биваше. Разбирате и ладно, водаш, се бараше. И добро и кажа на баба ти, айде сега, Кръсто, Лазо, тук учи школата за медицина, он учеше kako да се вадят страци и да се ставя въжата. Ама не научи. Губи деда му и жабата умра, що да правим. Кръсто учеше хотинярска на ура гимназията с Кирил Методи. Що да кажем мутало, бака му направиш и умира това. Готово, е силно, разбираш, кикбокс, тренираше, заедно дебра кикбокс. Ще паме на ногяш, тук цела мудрици, аз съм мудрици и моя мудрици гаш и Лазо са мудрици и все са мудрици и газът